Младежите между 18 и 29 години не са аполитични, противно на схващането, че не ходят до урните за да гласуват. Това показва проучване на Gallup International Balkan. Близо половината от българските младежи са оставили своят вот за национален парламент, а 45% са гласували и за европейските избори. Още за нагласите на младежите месец и половина след последният вот ще научим сега от Яница Петкова, политолог от Gallup International Balkan и Христо Радославов от Национален младежки форум. Добро утро и на двама. Здравейте. Здравейте. Сега разбираме от вашето изследване, че младите, противно на това схващане, което и ние цитирахме вече, се интересуват от политика и гласуват. Но гласуват повече за националният парламент, отколкото за европейския. Така е, само че не е, че чак толкова се интересуват. Просто се интересуват повече, отколкото обществото смята. В смисъл, ние сме приели да мислим, че това е най-незаинтересованата група в нашето общество и обикновено критиките са натам и сякаш говорим на изуст. Всъщност, това не е току-що направено и специално изследване по въпроса. Това е общо взето най-представителното изследване, което можем да направим, именно екзит пол. Данните са от анализ на екзит пола, проведен на изборите на 9 юни и профила на съответните избиратели. Изследвали сме специално моите господаватели между 18 и 29 години, като това, което замислихме с колегите от Националния младежки форум, е най-общо да видим как е повлияла кампанията на тези млади избиратели, дали има някакви конкретни фактори, събития или действия на политици, институции, гражданско общество, които могат да стимулират, и какви са най-общо техните политически ориентации. И в рамките на този наш разговор и това наше изследване, всъщност този тип резултати излязоха на дневен ред за това. До каква степен се участва в изборите от страна на моите хора? За мен лично това е тема, която много ме интересува, тъй като това ми е дисертацията, по която пиша, така че трябва да се популяризира и да се обръща внимание на младите като избиратели. Споменахте институциите, вие пък от Националния младежки форум преди изборите се срещнахте и с президента Румен Радев да говорите точно за ролята на младите и за тяхната заинтересованост към политиката. Това означава ли, че наистина младите не са аполитични? Аз всъщност първо много се радвам, че при миналото ни участие тук точно ми зададохте този въпрос. Дали младите са аполитични и всъщност защо са аполитични? Аз тогава се опитах смело да заявя, че може би това не е съвсем така. И се радвам, че този път имаме и доказателствата вече и с цифрите и резултатите от доклада, който представихме заедно с Gallup. Истина е да, с президента Румен Радев, не само с него, с много други представители на властта водехме разговори. Лично аз по моя поглед считам, че институциите започват така тенденционално, леко, но наградивно да се интересуват повече от взаимодействие с младежки организации. И сега чрез този доклад се надяваме отново да стимулираме допълнително тази тенденция на развитие и интерес към работа с нас. Това е начинът, по който ще достигаме до младите хора и по-успешно ще ги ангажираме в демократичните процеси. И всъщност тук това, което ни прави впечатление и от изследването е, че за европейските избори младежите по вашите данни са гласували с един повече десен и консервативен идеологически профил, както ви отбелязвате, но пък вотът им се определя като протестен, като още наказателен вот. Защо? По този начин ли гласуват младите? Искат да накажат някого? По този начин изразяват политическа позиция. Дали е осъзнато наказание или осъзнат протест, по-скоро е механизмът, по който те изразяват своята политическа позиция. Затова съдим по последната причина. Най-много като дял от вота е на младежите има приятел, събрал квадратчето не подкрепям никого. Това също е притеснително. За това казвам протестен вот. Тоест има желание да се изрази позиция, да се участва в политическия процес. Няма припозната някаква алтернатива или изразител на политически интерес на моите хора, за който да събере така по-мащабна подкрепа. На второ място по дял на млади гласоподаватели от общия си вот, пък е партия Има такъв народ, която се определя като консервативна. Такива позиции взе и в Европейският парламент, защото това беше нашият фокус, изборите за Европейски парламент. Но не мисля, че в случая водещото е консервативният профил на партията, а по-скоро
един по-различен тип поведение, което тя демонстрира от създаването си до последните избори. Оттам нататък партии, които ние наричаме системни, имат много малък дял младежки вот. Разбира се, ДПС има, ГЕРБ има, Продължаваме промяната, Демократична България, но това, което изпъква, са партии, които или поставят рязко някаква алтернатива, или имат някакъв вид несистемно поведение, квадрачето не подкрепям никого. Говорихме си за вота за партии като величие. Там също имаше много млади избиратели, може би поради факта, че подхваща такива теми, които наистина по-скоро влияят на емоционално ниво много повече. И тук е важно кампаниите къде се провежда, защото ако трябва да се съсредоточим върху величие, които провеждаха кампанията си предимно и в социалните мрежи, може би по-близо до младите, от тук може ли да изходим, че повлиява ли по някакъв начин кампаниите на избора на младите и до каква степен младите се припознават в това, което предлагат политическите партии? Тоест, има ли младежки политики, които партиите представят, за които естествено вие да гласувате? Всъщност това влиза доста в експертизата и проучването на Национален младежки форум. Както споменахме миналия път, отсъстват до голяма степен младежките политики от програмите на политическите партии. Това дали кампаниите успешно стигат до младите хора, отново е по-скоро един по-негативен отговор. Защо? Защото младите хора се разглеждат като уязвима група от държавата. Те се разглеждат като проблем, а не като възможност и инструмент за взаимодействие, за отглеждане и инвестиция. Имаме повече фокус върху младите, защото спортното министерство, Министерство на младежта и спорта, младежта като че ли отсъства. Това е вашата критика. Точно така. Всъщност и в една декларация, която споделихме съвсем наскоро, младежките политики се разглеждат като спортни политики. На няколко пъти наистина ние като организация сме се уморили да го повтаряме. Младежките политики са многосекторно явление. Те обръщат внимание на културата, образованието, спорта също, разбира се, и социалните политики също са много ангажиращи за младите. Изглежда, че в сферата на МТСП, на МОН, ММС и сходните институции, които се занимават имат претенцията да се занимават с младежки политики, те са сведени до един санитарен минимум, където наистина младите хора се разглеждат по погрешен начин. Точно с този доклад, надявам се, с неговите резултати, ние не даваме само една заявка за младежкото участие на изборите, че е много по-активно от сравнение с средното за страната, но и даваме заявка за това, че младите хора заслужават една смяна на риториката в обращението към тях. Заслужават една нова визия за тях, която да ги включва още по-добре в демократичния процес. Какво може да накара младите отново да бъдат толкова активни, колкото са били през 2021 година? Спомня ми се протестите тогава и данните, които сте ни предоставили. 70% от всички младежи имащи право на глас. Да, от всички, които са между 18 и 30 години, според данните отново от Exit Poll. Вижте, протестите го направиха това тогава. Другото нещо, което обикновено стимулира доста по-завишена избирателна активност сред младите, пък и сред цялата съвкупност от населението, е наличието на някакъв нов мащабен политически проект, който да призвика вълна, не просто появата на нова партия. Това са случаите и те обикновено са изключени от правилото. Сега 45% от всички млади хора, имащи право на глас, са гласували на тези избори за Европейски парламент, което на фона на това, което имаме като избирателна активност за страната, е по-високо от средното. Но трябва да си кажем, нали, като говорим за младите, не една група. Младите не са монолитна група, има най-различни общности вътре, има доста сериозна разлика в демографския профил от гледна точка на социално позициониране, т.е. бедни, богати, образовани, необразовани, живеещи в селата, живеещи в града. Така че младият човек, който вече е политически активен, на голяма част от младите хора, живеещи в големите градове, са такива. Той няма нужда да бъде по някакъв начин допълнително обгрижван. Естествено, младежката политика си е младежка политика, социалната политика си е социална политика, политиката свързана с работа и образование също. Но той вече е политически активен човек. Не е ли обаче демотивиращо да кажеш на един млад човек, за седми път трябва да отидеш да гласуваш, докато по-възрастните, с цялото ми уважение, те имат тази дисциплина и каквото и да се случи, те ще отидат да гласуват, а младите казват, нищо няма да се промени, по-добре отида на море. Не е каквото и да се случи. Твърдите ядра, каквото и да се случи, ще отидат да гласуват, но има една част от обществото ни и млади хора,
които по-скоро се чувстват изоставени, не намират политическа алтернатива и не отиват да гласуват. Ние си говорихме до сега за какъв тип партии са гласували младите хора. Ами да речем, в лявото пространство има дупка. Младите хора не гласуват за леви партии, не защото нямат... Това показва и вашето изследване, че за БСП са на последно място. Да. Не защото нямат леви разбирания или убеждения, част от тях имат, голяма част от тях имат. Ако ми зададете въпроси, които да проверят какво е мнението, ще се види това. Няма такава алтернатива за тях. Не е критиката само към лявото пространство, но няма ясно припозната алтернатива там. Избират се такива партии, които дават ярки емоционални послания. В същото време тези партии са много склонни да разочароват, защото тези послания са трудни за изпълняване и лесни за обещаване, трудни за изпълняване. От тази гледна точка, какво би накарал младия човек? Това, което направихме ние, е да пуснем и една кратка анкета с млади хора, които са участвали в дебатите, които Националния младежки форум е провел. До голяма степен това също са вече активни млади хора, но впечатленията и нагласите са, аз бих казал, за това на други мои връстници. И да, аз имам нужда от такъв разговор. Огромна част от моите хора, които не гласуват, причината за това е липсата на информация. Колкото повече информация имаш, толкова повече се интересуваш от това да държиш отговорен човекът, за какъвто и да е проблем, твой или на общността ти. Липса на информация, липса на знания за политиката и политическото изобщо, няма как да има тогава интерес към изборите по принцип. А това, което се случва сега в 50-то Народно събрание, до каква степен демотивира младите да отидат да гласуват на следващите избори? Това, което попита и Виктор, да се отиде на поредните избори всъщност и тази невъзможност партиите да съставят правителство. Това, което демотивира младите, не е толкова вече това, което се случва вече в момента с 50-тото Народно събрание. Демотивира ги ситуацията, че не се води правилния диалог с тях. Това получихме като впечатление от дебатите. По време на самите дебати, които организирахме с кандидат-депутатите преди изборите, въпреки че бяхме заложили тема на самия дебат, по която да се води на дискусията, се бягаше по темите относно за войната в Украина, бягаше се по темите относно за еврозоната и се повдигаше един такъв дискурс, където противопоставяме, слагаме едно становище и сме за или против, например, Европейският съюз. Вместо по същество да говорим за това дали е нужно да го реформираме, дали е нужно да го градим, дали имаме някаква визия за него. Как да защитаваме позициите си ние в Европейския съюз? Точно така. И това всъщност отблъсна младежите, защото до голяма степен повечето от тях са уморени да се избират отбори и да се джавкат един с друг, а всъщност искат да застанат зад нещо, зад което има нещо дългосрочно като визия. Това липсваше в програмите на политическите партии, освен младежките политики, дългосрочната визия и за Европейския парламент, конкретно за тези кандидат евродепутати. Те нямаха някакви конкретни точки за това какво ще изпълняват с и за младите хора в Европейския парламент. Откъсъчно имаше някои партии, които говореха за облекчаване на данъци до 26 годишни и така нататък. Имаше някаква так подобна визия, конкретно нещо, за което младия човек да се хване, да му стане интересно. Но като цяло това ги демотивира повече. Не толкова това, което се случва в Народното събрание в момента. И може би последно нещо, на което трябва да обърна внимание. Не са политическите партии, които и Яница сподели, за които младите хора са гласували повече. Да, на първо място не подкрепям никого с ни 26-7%. Това е първа политическа сила явно за младите хора. На второ място и в четвъртото и петото виждаме, на третото и четвъртото, виждаме партии, които са сравнително нови на политическата сцена. Тоест, младежите в своята... не бих искал да кажа радикалност, но чувствителност към политическите процеси, избират по-революционното, по-новото, не нещата. Дават шанс на нещо ново, отколкото на нещо по-старо. И това също си заслужава анализ и изводи за самите политически партии. Явно ще имате поле за анализ, понеже сме се запътили така, като гледаме всички към нови избори на есен. Много ви благодарим и може пък да видим и изненада у младите и да има още по-голяма избирателна активност на есен. Всъщност това е най-важното, до което трябва да достигнем, по-високата избирателна активност.